Здравейте от магазин Герака! Представяме ви поредният артикул от продуктовата ни гама. Това е стоящ сместел за мивка в баня. Моделът е интересен, тъй като съчетава и овални и правоъгълни форми. Тялото му е овално, но горната част на на ръхватката са плоски и с лек правоъгълен дизайн. Освен това, като габарите, сместеля е доста добър, тъй като има достатъчно височина, дължина на чучура, има хубав наклон на ератора, така че препускането на водата, строята да попада навътре в коритото на мивката с цяло по-голямо удобство. Самата ръкохватка е широка, плоска, удобна за ползване, а сместелната глава е керамична от висок клас. Артикулът е произведен от Месинг а покритието е хромирано. Към комплекта са добавени крепещи елементи и гъвкавите връзки, като не се налага закупването на нищо допълнително за монтажа и ползването му.